Здравейте, намирам се до Жоро Петков. Със сигурност сте чували това име. Може и да не ви е познат много така по физиономия, но сега и това вече ще се случи. Това е виновника, едно 80% от българските поп-звезди да изглеждат добре и то не да имат само хубави прически, ами вече да изглеждат изцяло добре във видеоклиповете. Нали така? Да. Вече освен фризьор, коафьор, си популярен и като стилист. Аз винаги съм се занимавал и с стайлинга и когато някой ме молил или съм имал идея за нещо, аз винаги съм давал идеи, защото визията на един изпълнител или на една дама, независимо дали е изпълнител или не, е свързана от няколко компонента. Грим, коса и туалет. Тези всичките компоненти трябва да са свързани, за да се придобие цялостна визия и тя да е добре, да всяко едно нещо да е съобразено с останалите. Ако косата е по-атрактивна, трябва да е по- не чак толкова смело туалета и всяко едно нещо. И затова вече ми е по-лесно, когато работя с изпълнителите. Те ме питат, искат да им помогна за цялостната визия. Смисъл да изградим в този клип, ще изглеждам така или в този период искам да наложа тази визия, нека измислим какво да е нещо различно, модерно и така. Мария Илиева, I Like, Алекс Раева, последните и две парчета, които издаде, Криста, даже тя ни показа стайлинга, имахме предаване, в което заедно бяхме, Мастило, Вики от Мастило, въобще много-много. С които работи от много години, както и с тебе сме работили заедно. На мен просто тези хора са ми се доверявали от години, ние се познаваме много добре, аз знам какво ще харесат, какво по-малко ще харесат, но биха се осмелили пък да направят само и само за да създадат интерес и да провокират по-голямо внимание, както всеки един човек би искал в този бизнес. Цялостната визия са елементи, които се събират, за да се получи на един хубав продукт накрая. Защото хората виждат и казват, да, това ми харесва или не. Те не казват, тук косата е хубава, но нищо друго не е хубаво. Да. Или тук обувките са и хубави, или декора е хубава, но другото не е. Хората нямат такава разделителност. Тази разделителност имат колегите, различните изпълнители. Всеки човек си има свой стил. Когато познаваш даден изпълнител, ти знаеш той какво харесва и какво не. Другото, когато чуеш музиката, всяка една песен, всеки един изпълнител е различна. Те са сходни в неговия стил, но всяко едно парче носи различен заряд. И когато комбинираш цялата своя енергия и свои идеи с останалите от екипа, се ражда този продукт, който някои неща се лишаваш от тях, други даваш повече, за да накрая продукта, за да изглежда добре. Когато аз чуя една песен, аз почвам да си представям някакви неща. Почвам да селектирам тези идеи, кои са възможни и кои не, защото някой път си представяш неща, които след това на този човек няма да отиват или той не би ги направил или не би ги направил добре. Съответно трябва да се съобразят и с това, което е реално възможно да се случи като декор и като снимане, а не просто да е фантазия. И когато направиш всичко това, след това се получават супер неща. Ти имаш и огромния късмет всичките ти клиентки, с които работиш, да бъдат и невероятни красавици, много секси дами. Би ли работил, примерно, с някоя дама, която, примерно, няма перфектните мерки отдолу, отгоре, не е перфектна в лицето, примерно? Ами, всеки един човек, както може да го намираш за перфектен, така може да намериш много дефекти. Важното е, когато видиш кои са плюсовете на един човек в тялото, в лицето, в косата, във всичко, ти да подчертаеш само тези неща. Когато, примерно, някой има малко по-пълни ръце или малко по-слаби крака или малко по-нисичък или по-висок, винаги тези неща се компенсират с нещо друго.
Примерно ако имаш по-голям нос и красиви зелени очи и подчертаеш очите, никой няма да ти забележи, примерно, че ти е по-голям носа. В смисъл, има много неща, които човек акцентира на тях и други, които не акцентира. Винаги трябва да се изкарват плюсовете. За мен това, което е важно, аз винаги гледам да направя една жена хем да е женствена, да се чувства красива и желана и секси. Това е, може би, всяка жена иска да бъде. А и същевременно да хем да е модерна, но да не е твърде прекалено модерна. Жените както са гледани от други жени, така са гледани от мъже. Да. Мъжете не се интересуват чак толкова от мода. За тях е важно жената да изглежда красива и приемлива за тях. Ако е твърде авангардна или екстремна, може някои от мъжете да се стреснат или да не могат да го възприемат. Затова гледам да улучвам златната среда. Някой път правя някои експерименти, да има поне една от визиите, да е малко по-екстремна, за да има някой да се закачи за нещо. Защото, примерно, както последния проект на Александра, двата клипа, те са коренно различни, както и парчетата. Аз не мога да кажа кой клип ми харесва повече, как се е получил и като стайлинг, и като цялостна визия, както и двете парчета. На мен и двете ми харесват, но те ми звучат коренно различни. Затова и клиповете. В единия тя е тотално женствена, романтична. Клипа има усещане за свобода, за пространство, докато другия е много динамичен и леко агресивен, където тя е строга, леко хъплива, има заповедническо отношение. Когато си предложила да бъде с руса перука, малко така не е била да съгласна, но пък резултата много я харесал. Ами, тя не бе, защото когато го направихме, смисъл, преди да се светне с всичкото осветление и така нататък, аз знаех как ще изглежда. И аз знаех, имах идея и бяхме обсъдили всичко как ще изглежда и с оператори, и с осветители, и след това с постпродукцията, как ще изглежда този кадър. И в реално времето тя не изглежда по този начин, както е в клипа. Но тя няма как да го осъзнае. След като тя се видя първия кадър вече обработен, каза, да, сега съм напълно спокойна. На мен много ми прилича на Мадона и в никакъв случай това не ме дразни по никакъв начин. Че прилича на Мадона, прилича, но ние това сме го забелязвали в други проекти. Просто има на една дама, която има сходни черти, примерно се направи класическия грим с очна линия и червено червило, винаги има предпоставки с тъй или иначе запомнените образи на Мадона, на Мерилин Монро, на Гуен Стефани. Тези три дами в много пъти биха могли да бъдат бъркани една с друга, защото бяло-русата коса на ретровълните, очната линия, острите вежи, тъмното червило, по-острата брада и скули, това са характерни черти, както примерно има и за Бионс, много негърки приличат на Бионс, много други изпълнители. В смисъл, има образи, които са характерни. Винаги има новатори и някой, който първи е направил нещо преди много години с завъртане на мода, на всичко, някой винаги го повтаря. Мадона така наложила тази визия, която пък е предпоставка от Мерилин Монро преди. Точно това щях да кажа, че тя целенасочено го е правила даже. Един мой приятел, млад дизайнер на аксесуари, в момента прави колекция специално за Vogue, която те са харесали чичо негови неща, да. И той ще има определена част в Vogue, която има конкурс, който той спечели и сега ще има специално едиториал, снимано за него, с негови аксесуари. Той е правил аксесуарите си за различни дизайнери италиански и даже на едно италианско списание, което е профилирано за малко underground мода, такава клубна и хаус мода, негови накити са на корицата и то корицата е снимана от български фотограф. Тука те са си пратили снимките и те са ги харесали. Във всеки един бранш имаме много талантливи. Имаме много талантливи също уеб дизайнери и всякакви други хора, архитекти, които работят в чужбина и са много успели там, също в хранително-вкусовата промишленост. Аз имам клиенти, които са заминали в чужбина и там са много по-добре и много по-професионално се усъвършенстват на по-високи места, защото там мащабите са много по-големи, отколкото тук. И там наистина, когато видят, че си кадърен и можеш да работиш добре, те оценяват и ти дават на това вече шансове.
Добре, кажи ми сега какво подготвяш? Има ли нещо върху което работиш? Видео, фотосесия? Към какво си се насочил? Имам следващ проект, втора книга, която е за прически основно. Но може би ще правя края на август, защото искам малко да почина и малко да си направя по-добър ресърч на информацията и на това, кое ще е модно и кое ще е подходящо за българския пазар, защото винаги нещата трябва да се адаптират. Поздравления за последния ти проект, всъщност е с Алекс Раева. Поздравления и за двата видеоклипа и ще се радваме да продължаваш да твориш много, за да може да ги излъчваме по Бокс ТВ, разбира. Благодаря, благодаря за поканата. Мерси и до нови срещи. До нови срещи. Чао. Още мога да танцувам. Чувал и своите мисли дори, но не мога да не чувствам. И така, това беше за днес от Starbox. Какво по-голямо удоволствие от това да се срещаш с много готини и талантливи хора. Очаквайте ни и следващата събота отново от 11 часа. Ще бъде много яко, много весело, с много усмивки. Чао! Thank you.